Пазарувай с Pioneer онлайн. Бързо, лесно и удобно. Сега избери своята любима музика и поръчай онлайн от Pioneer, EMAG и MyStock. Също и на имейл sklad@pioneer.bg, както и на телефони 0889 508 873 и 0391 60055. Време е за музика с Pioneer онлайн. Поръчай и нека хубавото настроение бъде винаги с теб. Pioneer.bg, новият сайт. С него бързо сърфираш и лесно избираш най-актуалното. Изпълнители, сингли, албуми, участия, анонси, информация, видеоклипове, реклами, стриминг, прослушване на песни, онлайн пазаруване. Pioneer.bg, нов и функционален. Вече не е нужно да търсите другаде. Всичко, което ви трябва, е в новия сайт. Pioneer.bg. Абонирай се за официалния YouTube канал на Pioneer, Планета Official. Избери към банката и получавай първи известия за най-новите видеоклипове. Близо до звездите с Planeta.tv. Актуални и достоверни новини за музикалния живот в България. Фотогалерия на звездите на Pioneer. Телевизионната програма на каналите с марката Планета. Planeta.tv. Вашият информационен портал за българска музика.